Днес искам да ви разкажа за Деня на буквите в сърцето на Балкана, град Троян, който се проведе миналата година на 25 май. И това беше една моя голяма сбъдната мечта. Този празник се проведе само в един единствен ден и започна с представяне на книги от Троянския манастир в изложба в Музея на занаятите, за да може да видим тези ръкописни книги, които се съхраняват в нашите манастири. След това се проведе лекция от професор Велинова и професор Джурова. Те ни запознаха с български книги и с това какво е ръкописната книга и каква сила има тази ръкописна книга и колко е важно да говорим за ръкописите, за изписването на буквите, и продължи празника в следобедните часове с писане на калиграфски букви. Аз представих тази историческа памет. Поканих и Виктория Томова, която представи модерната калиграфия, и Венелина Петкова, която представи японската калиграфия. Това беше едно прекрасно събитие с голям интерес, направено само един ден, подкрепено от община Троян. С тяхната финансова подкрепа то стана възможно и с още много приятели, които ми помогнаха. И знаете ли, Васил Василев Зуека дари една картина, която аз се подарих на професор Джурова, защото това са жени, професор Джурова и професор Велинова, които са проучвали ръкописните книги и са запазили тази история за нас. Ние просто имаме възможност да четем от техните трудове и да знаем историята на тези книги и на нашата писменост. Така че това вълнуващо събитие беше само един ден, но то остави много дълбока следа. Благодаря на всички, които участваха, които присъстваха. Отдавна искам да разкажа, но аз все още го преживявам. Зад него седи една много голяма организация, само единствено от мен. Работих по това събитие 7 месеца. За пресъобщението ми помогна Ива Екимова. Тя ме подкрепи, за да дам тази информация към медиите, и 7 месеца работих за този един единствен ден. Надявам се някой ден отново да направя такова събитие с вас. Благодаря за вниманието.